Във връзка с появила се информация днес, разпространена в интернет и интересът, който имаме от медиите към това, правим днешния брифинг. Благодаря на всички за това, че сте уважили нашата покана. По повод тези публикации, тъй като са в различни медии, първоизточника мисля, че тръгна от Биво, по повод на тези публикации искам най-отговорно, подкрепено с всички допълнителни факти, които вие бихте и може и имате право да изискате от нас, да заявя следното. Няма друг мандат, освен сегашния, в Министерство на земеделието, храните и горите и Държавен фонд земеделие, през който нивото на проверки да е толкова завишено, колкото сегашния ни мандат. 50% е извадката, достигнала, в която се проверяват всички заявители по схеми от така наречената обвързана подкрепа. Цитата е от видеоконферентна връзка с браншови организации Плодове и зеленчуци, направена преди около 2 месеца и половина, в края на месец март, мисля. Тя по повод възникналата пандемия COVID-19, на която среща бяхме обсъдили предложението, което България ще подаде към Европейската комисия за възможността да програмираме хоризонтална мярка COVID-19 за компенсация на земеделските производители във връзка с щетите от пандемията. Към днешна дата, близо 3 месеца след тази видеоконференция, откъдето ми е изваден цитат, сме на път това да се случи с подкрепата на всички страни членки. Репликата ми е в отговор на комуникация с една браншова организация. И тя е в посока на това, че ако даден бранш, който е в сектора на чувствителните, те са плодове, зеленчуци, оранжерийно производство и животновътство, постоянно говори и темата за дадено производство е само измама, той няма как да получи обществена подкрепа най-малкото за това, че пари от данъкоплатците трябва да се дават за подкрепа на това производство, при условие, че самите те смятат, че в тяхното производство има само измама. Категорично заявявам, сегашния мандат е най-високото ниво на проверка 50% при изискване по еврорегламент 5%. Всичко се докладва на Европейската комисия, защото ние не можем да платим без да има доклад от установените проверки, авторизация на тези бенефициенти, които изпълняват всички условия и могат да получат средствата. Защо са завишени проверките толкова много? И това е наша политика на нашия екип, която е винаги много добре обяснявана. По искане на браншовите организации в тези чувствителни сектори, по наш анализ, че средно около 10% от площите варират по култура на заявяване и особено ако тя е едногодишна, има основание за такива практики. Ние сме взели това решение доброволно, да приложим тази голяма извадка, за да защитим европейския национален бюджет и който получава средства, да е наистина този бенефициент, който заслужава това. И който наистина е произвел както трябва. Но ако някое производство смята, че е само измама, той на практика не би следвало и няма как да получи първо обществена подкрепа, средства от данокоплатците да му се дават за подкрепа. А после и по всички основания на това. И това исках да обясня. Ние тази среща, а и все още, се провежда в времето на разгорещен дебат за новата обща селскостопанска политика. И точно вързаната подкрепа е искане за възможност за подкрепа на практика на новите страни членки. И точно тази обвързана подкрепа среща съпротивата и несъгласието на старите страни членки. И за да защитим тази подкрепа, ние трябва да докажем
в обществен план първо на хората, че тя е жизнено необходима за тези производители на плодове, зеленчуци, на животни, на мляко. Кой бранш би го доказал, ако той говори само за това каква измама е в бранша? Еми няма кой да повярва. Мога да ви кажа само пример, може би Васил Грудев да бъде по-точен технически, защото през регионалните технически инспекторати минават проверките или с нарочни комисии от нас допълнително. Ще даде примери с производства. Ние можем да кажем най-отговорно в момента, в настоящата година, която отмина, както и тази, по която сега се приемат задължения. И имаме политическата воля. Най-висок процент проверки се извършват сега и ще бъдат извършвани в настоящата година, дори вече сме в организация за това. Целта е справедливо разпределение. И точно завишеният процент проверки, за чието резултати комисията се информира, това е стандартна процедура, беше причината тези производители да получат по-високи ставки. Защото на практика бюджета е един и същ. Никой не може да направи по-лошо за нас, отколкото самите нас. Това е истината, това е правило, това е, как да кажа, народна мъдрост. И това имах предвид в комуникацията с един отделен представител, част от обхвата на видовете производства в така наречената обвързана подкрепа. Тя е жизнено необходима за тези сектори в България. И ние проведохме и провеждаме все още наистина много тежка битка за запазването й. И завишеният контрол, и резултатите от него, и за това, че ние лишаваме всеки, който наистина прави опит да ги получи неправомерно и защитаваме европейския бюджет, е причина към момента все пак да сме стигнали успех в този дебат, така че тази помощ да става все по-възможна и за идващия програмен период. И това е вследствие на защита на тази помощ, включително и с администрирането, което ние правим в България. Да, 50% проверка е невъзможна извадка за други страни, но очевидно при нас тя се налага. И ние не трябва да се гордеем с това, не трябва да се рекламираме с това, но израстването на производителите, надявам се, ще направи така, че необходимостта от тези високи извадки с течение на времето да падне. Но те гарантират справедливостта, гарантират защитата на европейския бюджет, гарантират защитата на националния бюджет и ние го правим с ресурсите административните, които имаме. Това е от мен. Чисто технически план искам да и директора на фонда да каже някои технически данни по отношение на обемите, на докладванията и ще отговорим на въпроси. Благодаря ви. Уважаеми колеги, на първо место бих желал да влеземе в дискусията за това има ли въобще хипотетична възможност някакви данни от извършени проверки да не бъдат представени на Европейската комисия. Това нещо няма как да се случи. Всяка година фонд Земеделие като единствената акредитирана разплащателна агенция за територията на Република България изпраща така наречените обобщени доклади в един доста техничен вариант, хикс таблици, това е автоматичен трансфер с Европейската комисия. Тази година документите са пред мен на 25 февруари 2020 година. Хикс таблиците за изминалата финансова година са изпратени, получени и проверени от Европейската комисия. Нещо повече, на база на тези доклади, които са заверени и от нашата сертифицираща агенция, Българската разплащателна агенция получи заверка на своите годишни сметки за изминалата година. Тема с опити за укриване, недаване на информация към комисията за извършени проверки за висок процент над декларирани площи не съществува от чисто техническо естество. Затова и думите на министъра са категорично изцяло извадени от контекста. Те нямат как чисто реално и физически да се случат, защото целият обмен на данни с комисията е напълно електронизиран, подава се от нас, заверява се от сертифициращата агенция и се получава и одобрява от Европейската комисия. Всички данни за извършени проверки са вътре в тези доклади. Малко числа за извършените проверки през изминалата година. Ние нееднократно
в рамките на миналото лято. Апелирахме, осведомявахме обществеността за високия процент проверки, които извършихме, за високия процент наддекларирани площи, които установихме, за високия процент бенефициенти, които не изпълняват ангажиментите си по обвързана подкрепа, а именно да произвеждат плодове и зеленчуци. Общо обобщено за миналата година от 20 000 120 бенефициента по схемите за обвързана подкрепа, на 4453 не сме изплатили нито лев субсидия. Това се дължи на неоткрити плодове или зеленчуци, заявени от тези бенефициенти. Нещо повече, на 90 от тях ние сме сезирали компетентните органи, защото освен, че не сме открили тези площи, в последствие получихме и представени фактури от тях, че са реализирани подобен вид зеленчуци, например, което за нас е абсолютно невъзможно, тъй като ние сме проверили на място съответното поле. И за нас е невъзможно на това поле да няма домати, а да имаме фактура за продадени домати от съответния земеделски производител. Но нещата са двустранни. На първо место, нека да разграничим тези, на които ние не сме извършили никакво подпомагане, 4453. Да, числото е огромно. На база на 20 120 бенефициента. Но именно на база на тези проверки, ние успяхме средно да подпомогнем с около 15% по-висока ставка нашите производители. И тук е въпросът, и ние следва ли да се рекламираме с това нещо. Оставам го на страна. Но, държа да е ясно за всички, тема с непредаване, укриване или непредоставяне на информация към Европейската комисия категорично няма как да съществува. Темата с това, доколко тези проверки компрометират определен бранш, обаче е на лице. И ще ви дам един конкретен пример от изминалите дни. Знаете, че лансирахме доста мерки за подпомагане във връзка с трудната ситуация, в която се намираше и земеделския бранш. Една от мерките, които лансирахме, беше за помощ на картофопроизводителите, държавна помощ за борба с теления червей, бюджет 1,8 милиона лева. Това се получава по около 850 лева на хектар. 307 подадени заявления от картофопроизводители. Решихме на базата на наши вътрешни анализи да направим 200 проверки на място. Това са почти 65%. От тези 200 проверки на място, 40% са с липса на картофи. Освен, че е липса на картофи, забележете, ние държавната помощ не я даваме за това, че има картофи, а за това, че картофите са нападнати от телен червей. И нашите бенефициенти търпат щети за тая работа. Значи, освен, че го няма теления червей, то го няма и картофите. Но това е положението, ще продължим да действаме така. Пълна защита, защото, колеги, тези средства, в случая става просто за държавни помощи, това са средства от нашия бюджет, а и европейските са такива. И ние сме европейски данъкоплатци, всички нас. И за нас на първо место е, не случайно министър Танева го каза, от миналата година, на първо место е доверието на обществото. Доверието на обществото може да стане с завишени проверки. Да, това ни носи немалко негативи. От 20 000 бенефициента, 4500 не са си получили подпомагане. Нали? Всички могат да засетите, че това е огромен негатив и това е напрежение. Така че ще се използва всяка възможност, но нека да бъдем наясно. Тема въобще с недаване на информация към Европейската комисия за реални статистики за извършени проверки е пълен абсурд и това няма как да се случи. На второ место, чисто политически, тези проверки не само, че ще продължат, ами ще и засилваме нивото на проверки, за да може обществеността да има доверие в разходването на европейските средства. Ще продължим в тази насока. Това бяха двата аспекта, които исках да кажа, госпожо министър. Благодаря. Колеги, преди въпросите, искам само още веднъж на всички ви да кажа. Земеделският труд е изключително тежък труд. Да, имаме такива случаи, да, вие ги чухте, конкретни данни за нарушители, но земеделието не е само нарушители. Преди всичко това е един изключително тежък труд, недофинансиран, равнопоставено с останалите страни членки и трябва да знаем, че трябва да направим всичко възможно тези, които работят както трябва, да продължат да работят по-добре и да се развиват. Заповядай, Катя. Въпросът ми е след като миналата година
Не само, освен че ги наказваме да не вземат субсидии, те няма да получават и субсидии в следващите две години също. Защото тук нивото на наддеклариране е голямо. Затова разделих и случаите. Сега, нали, не очаквате всички априори да бъдат категоризирани като... нещо. Проверяваме. Но знаете ли какъв е ефекта? Ефектът от тези проверки са, че ние тази година имаме по обвързаната подкрепа, имаме с 20% по-малко заявени площи по определени схеми. Защото всички знаеха, че ще извършваме отново проверки на място. Така че една година сериозни проверки, това има и превантивен ефект. И в момента може би се изчистват и остават само истинските производители. Дай Боже, това ще си проличи тази година, ако ние установим по-малко наддекларирани площи. Но ние проверки ще правим. Защото нашите истински производители имат нужда от пълната подкрепа. И тя трябва да бъде при тях на базата на най-високата възможна ставка, защото те го заслужават. Когато се нароят множество производители и когато делят един финансов пакет, тогава ставката на всички намалява. И тогава се получава така недобър ефект от политиката, която ние прилагаме. Благодаря. Може ли заповядай? Може ли обратно да обясните? То е ясно, че когато всички делят един пакет, всички взимат по-малко, това е измамници. Тези измамници, които са установени миналата година и не имат платена субсидия, колко повече са станали парите и колко повече са взели? Средно с 15% повече взеха нашите производители. И вие, ако забележите така това извадено от контекста видео, което днес беше така разпространено, вие ще видите, че там разговора започва с това, защото пиперопроизводителите са получили доста по-висока ставка, отколкото и те са очаквали. Е, получили са по-висока ставка, защото ние санкционирахме всички с недопустими площи. Това е контекст, а не че има някакъв опит за откриване на информация. Налага ли се в Брюксел да обяснявате, защото сме 5 правим 10% проверки? Това е решение на страната членка. Колегите от Европейската комисия държат ние да гарантираме това, че средствата са разпределени правилно. Ние имаме утвърдени бюджети по всяка една от схемите за обвързано производство. Наше е решението колко ние ще проверим. Колегите от Брюксел казват, искаме да проверите минимум 5%. Оттам насетне вие решавайте. И нашето политическо решение миналата година беше това. 50% проверки на място, защото считаме, че има риск от нецелево изразходване на средствата. Това е. Да, 2.5 месеца след проведената среща. Ние сме на финала, пак казвам, на финала на един дебат, който инициира България за възможността всяка страна членка да има право да програмира хоризонтална мярка COVID-19 за обезщетение на земеделски производители от настъпили щети от пандемията. Предстои гласуване в Европейския парламент, след като ние акумулирахме подкрепа от различни страни членки, а на финал от всички страни членки. И с това убеждавахме комисията и със състоянието на сектора. И ние сме пред финала това да се гласува. И аз се надявам, че всичко това, което се случва днес, няма да повлияе на този процес, защото това би било абсолютна щета за българския земеделец, на който това ще бъде на практика най-съществената мярка за подкрепа. Разбира се, да. Значи очакваме в края на юни да излезе изменението на регламента. Пак казвам, това се случва по инициатива на България. И срещата, чийто запис бе изваден днес, беше по повод точно на тази инициатива на България. И там точно тези недофинансирани чувствителни сектори, плодове, зеленчуци, оранжерино и животновътство, са предмет на дебата да могат да бъдат подкрепени допълнително поради затворения Хорека канал. Ние сме на финала, пред финал и то до сега вървеше много успешно. Надявам се наистина това да не засегне производителите. Аз, тъй като всичко, което в момента се артикулира от сутринта, на практика е точно на обратното, на което всичко тук правим,
освен политическа, няма как да я характеризирам по друг начин. Всички факти и цифри говорят за точно обратното. Никога не е имало период на по-висок интензитет на проверки, никога не е имало период на по-добра защита на европейски национален бюджет и все пак трябва да кажем, никога не е имало и период, в който България е имала толкова инициативи на европейско ниво и те да са били на успешен финал. Само искам в тази връзка да се върна, че само преди 30 дни приключва, разбира се, дебата по отношение на преходния регламент за двете години. Там България успя. Успяхме, защото го започнахме като инициатива едва миналата година. Да защити националната преходна помощ за животновътството точно. Успяхме да защитим възможността тези землища и земеделски производители, които излязоха от обхвата на необлагодетелства на район 2 поради задължението за предефиниране по регламент, да получават две години компенсаторни плащания, колкото тази година. COVID-19, хоризонталната мерка, инициатива на България. От първи съвет на министрите март месец, когато 7-8 страни не подкрепиха, на специалния комитет по селско стопанство миналата седмица 100% всички държави членки. Това са инициативи на България, които с добро партньорство с държави членки, с сходни интереси, с обяснения към другите, как това не нарушава конкурентоспособността правила и помага наистина на сектори, които се нуждаят от това, сме на успешен финал. Не мога да се обясня тази атака, освен последствията за риска това да наруши интереса наистина на земеделските производители, които имат най-много нужда от това. Аз не съм чела декларациите, но да, ние с бранша сме в комуникация. Повярвайте, наистина, бранша със сигурност. Някои, между другото, са вече и в реколта. Някой едва ли, не знам доколко всеки стои по цял ден, нали, във Фейсбука. Ние сме в комуникация постоянно. Дори тази среща, откъдето се вади тази извадка на записа, е точно по повод първото обявяване на нашата инициатива за COVID-19. Възможността за програмиране. Това е март месец. Абсолютно в течение са. Този висок и завишен интензитет на проверки на тези сектори беше и по тяхно предложение комуникации. Ние винаги сме давали обратна инфо. Но как да кажа, земеделските производители, ето тук господин Гордев ги обяви, и заявителите още са били към 25 000 души. Потребителите са много повече. Бранда на българското земеделие не са тези души, които са направили опит да измамят данъкоплатците в Европа и в България. И ние сме ги установили. И те не са получили нищо, част от тях ги разследва. Тези отрасения, свързани с сектор по проведенето, имат ли нещо общо с факта, че сектора вече няма за нещо? Възможно е, не мога да гадая, но пак казвам, трябва да гледаме националния интерес. И аз се надявам, че ние ще успеем да финализираме до край, защото ние бяхме пред финала и то много успешен. За първи път по инициатива на България ще има изменение на хоризонтален регламент. Това за първи път се случва от присъединяването. Не, аз предпочитам, бих изглеждала сигурно, как да кажа, от политически атаката явно вече се влиза така в предизборен период, и всеки търси как да си направи пиар. Само че зад всяка една ситуация стоят на карта съдбите на много хора. Тук стоят на карта съдбите на хората, които са на полето, трудят се денонощно, произвеждат насъщния за трапезата ни и за разни вътрешни битки и политически амбиции ние поставяме на карта те да могат да получат това, за което се борим заедно от няколко месеца. Включително с подкрепа на страни членки с наши интереси и с подкрепа, разбира се, на комисията, на която сме изключително благодарни за разбирането за нашата ситуация. Аз днес излязох от съвет на министрите, видеоконферентен, за да отговоря на тези въпроси, защото искам всичко да е достатъчно ясно. Зад това е поставен интереса на земеделските производители, които са най-недофинансирани и най-чувствителни по отношение на достатъчната подкрепа.
Ние сме в година извън COVID-19 с най-малко валежи, сушата с най-много поражения, с хорека канал затворен. Тоест имаме натрупване на събития, които на практика оказват чувствително влияние върху работата, добива и реализацията. И последната нужда, която имат добросъвестните земеделски производители, е да бъдат разменната монета на политически битки. Премесени, може би, и с лични интереси. Нямам представа, аз наистина нямам представа, но ето ние сме тук, всички данни можем да кажем. И пак казвам, земеделието са 100, над 100 хиляди бенефициента, имаме по директни плащания, и ако 4000 души и 500 са лишени от субсидии заради опити за неправомерно получаване, то всички останали хора работят от сутрин до вечер. И те не заслужават в обществото да ги наричат, нали, по някакъв начин, по който се злоупотребява с парите на данъкоплатците. Всеки заслужава своето уважение. И ние сме искали да говорим за българското земеделие от положителната му страна. Ние не сме искали да се хвалим, виждате ли ние колко проверки правим? Да, правим, защото това е наше разбиране за съхранение на финансовия интерес на Европейския съюз и на България. И то е комуникирано с организациите и всички са наясно с това. Да. Значи, първият ми въпрос е, освен тези засилени проверки, евентуално мислите ли някаква радикална промяна на самата схема, ако тя се запази в следващия програмен период? Защото явно всяка година се скача от култура в култура. Примерно сега бранша казва, че са увеличени площите с дини. Аз казах, в началото имаме данни от миналата година по анализите за около 10% площи, които варират по едногодишните култури, което за това са изключени в анализа на риска и за това е толкова висока процента на проверката. Дали имаме виждане? Да, има различни мнения как да се получава подкрепата. Ние постоянно заради точно тези опити администрирането става по-тежко. Искаме допълнителни документи, но очевидно обстановката го налага и ще продължим в тази посока. Има различни предложения, дебата предстои и се надявам, че пак заедно допълнителни форми за контрол също ще има. На плодове и зеленчуци имате предвид. Да, ще има при изравняването. Не можем да кажем, докато ако господин Грудев може да поеме ангажимент за ниво, веднага ще го анонсираме, когато имаме точна сума на доплащане. Не, да, точно това, вие ми цитирате думите, това е в отговор на една браншова организация с производство, която има увеличени ставки. Комисията ще реагира също според обществените очаквания на данъкоплатците. Когато едно производство се говори в публичен план, че има само измама, вие ако давате пари, бихте ли го направили? Защото аз не бих. Аз искам парите и правя всичко възможно това да става така, да отива при хората, които на тези поля са от сутрин до вечер, защото те го заслужават. И аз съм казала, че ако те искат наистина да убедят, това е общ разговор. Ние отивахме на предложение за страната членка и го направихме и сме пред успешен финал. Наистина да има доверие, не може едно производство да се цитира, че е само измама, колко е вноса, е тогава въпроса, който всеки данъкоплатец се задава, какъв е? Е какво да направи органа, който разрешава? Ще допусне ли подкрепа на нещо, в което няма обществена приемливост? Ами не може, и аз не бих го направил. Ето и сега след тези резултати за теления червей за държавната помощ, също ще направим анализ и ще го подложим на обществен дебат в сектора. Ако е такава измама, дали трябва да даваме? Ние сме го проверили сега, защото нашата воля е да има такова ниво високо на проверка и да съхраним бюджета. Утре идват други след нас. Ако няма такава воля и проверка не е задължителна,
60% щяха да отидат така средствата. Е, как да има тогава обществена приемливост за подкрепа? Ми няма да има. С колко ще се увеличат субсидиите за картофопроизводителите? Един малко страничен въпрос на програмата за развитие на селските райони. И за колко са констатираните броя на нарушенията по програмата и да кажете какво можете размера? Така, по първия въпрос, държавна помощ, там имаме твърда ставка 850 лева на хектар. Това, което ще направим на база на проверките, е, че няма да усвоим средствата, които са гласувани от управителния съвет за държавна помощ. Съответно, те ще бъдат прехвърлени в друга държавна помощ и те просто няма да бъдат изплатени. Що се касае програмата за развитие на селските райони, абсолютно невъзможно е да се каже общо число за нарушения. Там има толкова много специфики по всяка една отделна мярка, че няма как по никакъв начин да се отговори на един подобен въпрос. Ако искате, задайте ни писмено въпроса по отделните мерки и там ще излезем с съответния отговор, но ангро е абсурдно да се, да се каже в момента. Колеги, други запомни. Да, тя и беше тогава. То за това е такъв отговор. Преди тази среща всички данни бяха изнесени. То няма друга статистика, която да изнесем. В пресъобщението всички декари са изнесени. Просто вашия въпрос за засегнати интереси тук от някои смени дават отговор на всичко. Ние даже линкове не дадохме ли днес? Дадохме. Дадохме. То всичко преди тази среща беше изнесено като обем. И защо е, има други интереси за това. Не, категорично 4000 и колко нямат никакви дадени средства. А останалите, които са получили повече пари? Според авторизираните площи са получили средно с 15% повече заради засилените проверки и на практика неавторизирането на тези 4000 и колко бяха? 4400. Кажа, това не е толкова отдавна, тъй като ние приключихме процеса по анализ на фактурите. Тук става въпрос за един частен казус. Няколко частни казуса, в които ние не намираме на полето дадената продукция. Най-логичното обяснение, бенефициента казва, ми не успях да засадя, окей. Но, освен че не намираме продукцията, ние имаме в последствие предоставени фактури за реализация на тази продукция, която ние не сме открили. Което ние сме сезирали данъчните и сме сезирали и другите компетентни органи. Защото най-често в този тип случаи нашия анализ показва, че става дума за фактури, които са от порядъка на стотинка, 2-3 на килограм. Което за нас е, как да го кажа, доста съмнително. От друга страна, ние миналата година за първи път и направихме автоматичната връзка с НАП. На проверки на всички фактури, които се представят при нас. С проверка за достоверност на тези фактури. Така че контролът е на едно много добро ниво. И затова не бива да бъдат смесвани отделните случаи. А самата себе си една такава фактура за стотинка на килограм не би ли следвало да провокира някаква реакция обледна от ваша страна, без да имало предварителна проверка, която казва, че нищо няма да даде? Така. Всички тези фактури, те отиват и се декларират пред други органи. В случая е НАП. При нас тя е абсолютно неприемлива. В случай, мисля, че фактурите са много, но да кажем са около стотина бенефициента. С такива фалшиви? Да. Не мога да кажа, че са фалшиви. Казвам, че са с много занижена стойност. И когато това дойде и се натрупа на база на продукция, която ние не сме открили на терен, тогава за нас става дума за опит за измама. Не можем да кажем, че става дума априори за опит за измама, когато отидем на полето, не намерим културата и нашия бенефициент каже, съжалявам, не успях да се справя на време, не успях да засъдя. Нещата приключват така. Той не взима и не получава подпомагане. Но когато има и опит за измама,
отгоре на всичко. Когато имаме и предоставяне на такива фактури, тогава вече ние сезираме и другите компетентни органи. Може да отчетени да. Защото 90-те да. Са на прокуратура. Да. И така. И са съвсем други 100. Не, не са други, това са тези 100, които аз им казвам 100, те са 96 или. Обвързаната подкрепа за плодове и зеленчуци. 121 милиона евро. Да. Но вие познавате ресора. И вие ще го разберете. Вероятно, но аз съм го направила, за да дам съвет как за самите земеделски производители трябва да направят политиката, общата селскостопанска, приемлива и искана от потребителя, защото той потребява произведеното. Това не може да стане, като те казват, измамници сме, разбирате ли? Това може да стане по друг начин. Когато се подчертава това, което правят 90% от хората, 100%, защото при различните мерки е различно. Аз съм го дала като съвет във връзка с исканията, които бранша има за новия общ селскостопански период. Какво може той да прави, как работи, какво дава на обществото? Защото Европейския съюз възниква на идеята за продоволствената сигурност и възниква много отдавна, като философия, като идея. Бюджета, който разпределя, най-много е бил за земеделие. Да, в последните години вече приоритетите стават други, има намаление. Но в крайна сметка, приемливостта на тази подкрепа зависи от това потребителя какво получава от земеделската общност. Ако потребителя получава злоупотреба с неговите данъци, той няма да иска тази подкрепа. Респективно, не можеш да защитиш кой сектор с какво може да бъде подкрепен, подпомогнат, защото тази подкрепа идва от данъците на хората, на европейските данъкоплатци, тя не идва от другаде. Или националните държавни помощи и така, те идват пък от българския данъкоплатец. И за да вземе едно политическо ръководство, било на Европейска комисия, било на страната членка, решение за подкрепа, то трябва да има наистина общественото одобрение за това. За това такъв ми беше отговора. По-скоро реплика, защото то беше диалог и пак казвам тази тема като детайли, тя беше преди това анонсирана за допустими площи, за санкциониране. Всичко това беше артикулирано и когато говорихме за темата беше да предложим инициатива в Европейската комисия за мярка за подпомагане от пандемията, ние отново говорим за измамите. Ами, ти искаш от Европейската комисия да те подкрепи, пак сам си говориш, нали, за това. Това са различни неща. Ние правим най-високото ниво на контрол, респективно всички усилия са наистина на максимум да съхраним европейски интерес и национални. 50% извадка, няма друга страна, която работи при тази висока извадка. Не, че е гордост. Никога не сме искали да, както казва, ме да кажем, ние много работим, защото правим толкова висок контрол. Не е това.